Здравейте и добре дошли отново в апартамента на Рио. Днес ще ви покажем последните промени и подобрения, които направихме в апартамента. Ето по този начин изглеждаше спалнята в началото. Започнахме от стените, на места имаше нужда от шпаковане, а и синият цвят не ни хареса, затова решихме да пребладисаме цялата стая в бяло. Тук между двете колонии монтирахме и декоративни панели. Решихме да преместим и позицията на спалнята, защото така губеше голяма част от пространството, а и между двете колонии и гърба на спалнята се получаваше празно пространство, което изглеждаше нелепо. Купихме нощните шкафчета от Юск и ето тази табуретка или ракла, в която може да се прибира багаж. И финално показвам снимка преди и след нашите промени. Очаквайте втора част и ако видеото ви е харесало, последвайте ни.